И здравейте хора, това е вторият епизод на моят синглплеер. Така, да видим докъде сме стигнали. Така, скоро мисля, че става вечер. Да. Така че мисля да влезна, ще направя меч или нещо от този род. Ще видя сега. Така, малко пръчки ми трябват. Да, ще ми трябва и камък. Така. Право мога и така започвам да се копая надолу. Тък му е вечер. Няма какво да правя друго. И мисля да използвам вечерта, за да копам малко. Така, мисля да обера този кол, всичкият. Добре, че продължава надолу, защото после само трябва да запълвам. Да, ето и че продължава. Това не е проблем. Така, и надявам се поредата да ви харесва. И мисля да експериментирам доста. Така, тук обаче малко трябва да светна, защото е тъмно. Е, така ще поставя факълата. И ето, че и кирката. Така, използваме. 3. Така, един удар и умира. Кирката не. Бам! И не е умряла още. Да, още един удар. Добре, ще го използваме. Да, ето, че се чупе. Така, тук виждаме още айрон има. Това ще ни послужи за мечове, за броня и за още много други неща. Така. Да обера толкова всички, защото ни е нужен. А плюс това левел ни дава. Сега целта ни е да събираме ресурси и по-нататък може да построим и къща. Така. Тук сложи на факла, така ми спалват. Се спалват бокуци. Изроди. Обаче мисля, че ми трябва един меч, след като ще хода така надолу. Няма да излезе да сложа така една. Ето тук ще сложа факла. Това там мислих за ендърмен. Скараме къл. Но да дойдат някакви мобове. Така. Правим един каменен меч. Който ще седи на едно. Това ще е 2, 3. Така. Слагаме и този айрон тук. Се изпече. Няма да излезе да си направим един чест. Така. Който мисля да поставя. Ще го поставя и така чест. Ето точно така. И тук ще оставя някакви ненужни неща. Като тия работи тук. Смена и други разни простоти. Тия камъни ще ги взема да има блокове в мен. Така, това оставам така тук. Това всъщност е и така. Да. И да ходим да... това не мисля, че тази кирка ще не стигне. То никъде няма да стигне тази кирка, така че няма да излезе да си направим още една кирка. Така, добре. 4 торче, така си имаме. И да продължаваме да копаем надолу. Както казах, храна ще ни е нужна, нямаме много храна. То почти никаква храна нямаме. 2 пържоли. Товца за никъде не са. Уоу, не се налее. Така.
Аре. Добре. Добре. Тук вече... Да. И тук ще трябва да правим същата процедура. Не, тук. Добре. Така, си продължаваме надолу. Копаенето. Сега няма да е много добре да намерим пещера, защото не сме оборудвани. Се знае, може да има зомбите и тем подобни други глупости там. Това мисля, че е равин. Така. Мисля, се кача нагоре. Това не ми харесва. Тук стана нещо много лудо. Би го нарекал. Добре. Точно казах, че няма да е добре да намерим пещера и ето, че е пещера. Така. Мисля сега, на който сме събрали, да направя малко брони. Правя един честплейт и още там други глупости. Малко храна да посъбера и тогава да слизам в пещерата, защото не съм достатъчно оборудван, за да слизам надолу. Така. И да бера този кол, защото е нужен все пак. Да, и това е колът. Това е. Оле, ще да се загубя пътя за нагоре. Ще да е епично. Така. Добре, така е. Добре. Мисля да се качвам нагоре да спа, защото ще мисля да се вземе в пещерата. А трябва да се оборудвам. Да, вън още е вечер. Това луната ли е? Супер, то малко стане ден, няма смисъл за кога да лягам. Абе, няма да лягам, защото ще трябва да правя други работи. Тук. Така, кирка имам. Една айрон кирка няма да е зле да си направя. Обаче ми трябва тук и кол да сложа. Сложа кол да има тук. Правя се. Е така ще остава 5 кол да има тук. Така да си направим една айрон кирка. Няма да е зле. Да си имаме така в нас. Вън някакви скелети май се чува. Извън пещерата. Някакви скелети ме се чува. Така. Супер. Имаме желязна кирка. Така. Ще ставим. Е така. Е така. Добре. Ще вземем и другият айрон, който е готов. Няма достатъчно. Имаме да си направим и панталонки, които не мисля, че ще ни послужат много. Явно ще е добре да си поспим. Така. Може да съберем храна. И така. Това е първи ден, както оцеляваме. Втори ден, мисля, че се пада. Да, втори. Така, тук. Мисля да си направим панталонки или не. Така, първо се нахраня. И излизам пък каквото е такова. Да, няма някакви досадни мобове. Тук ми се... Избързах. Не да е така. Това много гадно така е. Защо така става?
Ей, не спира да ме гледа. И то няма да е единствения, това ме притеснява най-много. Ей, цапни ме. Добре, да видим тук. Какво се случва? О, така значи около нас има две пещери. Там има една и тук има една. Обаче не трябва храна. Мисля да... Така. Обаче няма да излезе да спомня координатите. 4. Добре. Така. И тук са едно с предназначение за нас да минаваме. Тук стълбичките. Така. Тук ще има някакво такова като океан. Под нас ако е овца ще е добре. Да, овца е. Ще ползваме овцата за храна. Е, само едно пържово. Скрънзава овца. Да мисля, че събрах две гъби, ако не се... Не. Така. Да видим. Другата овца къде се тяна. Не. Така. И там виждам някаква крава. И още една овца. Супер. Овце, крави... Супер. Само, че нямаме достатъчно. Това не е добре. А на нас не ни спалне на добро място. Има две пещери около нас. Те ще са добри за ресурси, ама иначе за нищо друго не става. Така. Малко тия кравички и така. Мислих да ги размножавам, а то няма да стане. И тук отново... Не, това не е пещера. Май е. Добре. Аз убивам и тази крава, защото ми трябва храна. И мисля да се връщам към моят дом. Така да го нарича. Ръка. Да мисля, че беше на минус 204. Да. Вау. Тук ще трябва да покопая така с ръката. Защо толкова ми лагва? Да, оправя се и после пак почва. Жестоко е това. Просто жестоко е. Ето тук някъде трябва да е нашия дом. Да, ето че е тук. И хора, мисля това да е за този епизод. Да. Харесайте, коментирайте, абонирайте се и до следващия път.